И здравейте, здравейте хора, си играем на Fortnite. И не да, че не говори с това, си бяхме мерил слушалките, защото бяхме под това под кутията и... Аз виждате и на един хил, това е там горе на тише, тук го направих. Какво ще кажа даже той, който добихме в синьо. А си в SMG. И да, приятно гледам. И знаете, че много стигна, когато бяхме учили, защото не спаха в училище, но ще видите, че на лист няма утра, а да поедете, не че канала ми. Ай, много. Боже, абонирайте се на канала. Тето там е бил, сега ще кажа оръжието на то, което го бих. Някой го е взел. Ако някой е взел ръчното, което бях бил е тук, вижте това му. Повтори, това е повтори. Нека виждате, сега ще направим виктори. Пада 2 кило, тот кайва от швейцар. Он зашел от някъде надалеч шут. Ще направим 2 игри. И това ще бъде за днес. Знаете, Кор, как ме чуш, може да се абонирай за канала, защото аз съм се абонирал за твоя. Вен абонирах и за моя. Аз съм се абонирал за твоя и другите ютубери. Абонирам за вас, а това може да абонирате за моя канал. Много е добро, мен само ме дразни, че Saturation на нещо е много. Но от тебе, на мен си ми абсолютно също. Ела, да фар, при мен е нещо. Аз съм бързо си играл с който, защото се случва с това ебран, тъй че може да не го усещам просто. Изведнъж просто стана супер лоят. Материалите са боснати между друг. И Heaven Bull, защо ме е изтри? Аз при дяха приятели, ти си ми изтри. Судна, защо ми изтри? И хора, то път мисля да отидем в Редайл, да го проведем, защото това е далече. Привал, то лети там. А вие трябва да го... Ето, виждам, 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 Да. А, има хора на това, има на хора на това. Има един близко. Ето къде нас. Ще хвали на него. Къде е? Ето къде е за планата и ти не го виждаш. Ала, това има хора. Ето имам хора. Thank you.
видео, то трябва да на балкона, не знам как да се стане. Ако повиждаме, разложиме епичкия VR, обир се отием за него, защото е много силен. Дай ме сега, защото е епичкия. Сме хора, сега ще хвърваме грати. Пожелайте ми да сме доби, ако сега, като хвърваме грати. Ако вие виждате, пишете в коментарите бързо. Тази е патрата. Айде, ада, изусни чеки. Завсме добре, имаме силни оръжия. Горе долу са силни, нали. Пак така да снимам, а някои клипове. Не виждат тук на Егор. Нали не говоря, защото... Ако забрам се да бъдам, моля, ни царете, ни смето. О, че! О, то е отворен, че така е. Суха! Скоро тухак, тухак, скоро тухак. Мале, мале. Ми това ще бъде за днес, дайте.